Точно тия основи. Сега чекам да донесем и котката да сме готови. Котката, като го сложиш дръжен и служи, като топлината се отвежда горе. Сега чакай да видим как отпасва. Добре. А тревояк ли я? Ау леле, оно тики, оно е. Тя майката е бал. О, изпълнил се. Откъде позна? Ти гледа. Да, прилича като че ли да има. Има. Тая пита. Ние заграда няма, това беше. Блокират, виждаш? Как така? Еми те погледни меда до къде. А, да. Блокират майката. Значи няма празни тук. Сега ще видим какво съм правил, чудо не знам и я. Ти още тук нямаш много паша, гле. Их, мамицата му тук съм, не имам плодникови пити. А не имам бе, чакай, бърка се имам. Че вземам от уня. Всичко е пълно, така ли искаш да кажеш? Чакай да имам майката с нас или от тази пита. А ти не е, виждаш ли? Но в момента не гледам, за майка гледам и за яйца. Така. Това е пита. Да слагам тук. Що ще вземем пита от там? Тук уж немаш паша, гледай колко много. Е, то ми е силен. Я му зимвах, му слагах пил. А-ха. От, от водките. Къде е зимвах? Засилил си го. Оно иначе няма начин. Я му придавах пил през не знам колко време. Айде да видим и това. Това трябва да е звер. Мъничък изглежда. Мъничък, ама... Ама съм го... Е, як. Е, трябваше да е як. По-як, ама... Явно не е чак толкова. Ама имам те е блокирал. Една... пита. Бах. Фу. Чекам малко да видя. Ще се справим.
се, тая пита е за мед. Сега тая, ти е възможно да има пило на тех. А понеже съм слагал за гръдене и тая е с мед, цена рапале. Направо и тук наблукаш работата. Тук има ли накъде да ги разчиеш? Тая пита за градене. Съм ги слагал. И тая се е нарапала с мед. И майката се е блокирали. Ето с пило. А сега ще ти разкажем играта. Ще ти вземем пилото. Може би трябва да го разшириш, то? Е, я че му сложим пита, за да се разшири. Mm-hmm. Че му вземем и от пчелатата да засили моя. Mm-hmm. Чакай да взема майката тук или да не е, да го рапам работата. Вижда ли се? Абе, по принцип да, ама ако я не видим, че ги стръскам и така. А и лошото е, знаеш кое? Со? Кога се блокират, само да роят. Ааа. Четката. Чакай да видя къде. Ядваме така ли е, надолу така ли е? Да? Донесохме, но къде? Ще вземем друга. А, ето е тук. Ето. Не, я виждам. Ай, чак толкова. Заглеждане. А, няколко пъти правим така. Да ми е по-лесно. А тая пита е с мед. Яда четката. Така да е сигурно, че няма се катлък. Но и сега от тази паша не вървам да има. Като принасят е добре работа. Гледам, че не са много зли иначе. Абе, въобще не са зли. Не мога да се бъде. По-там е слагаш, така ли? Да, ще я сложим тук. Мале, мале, мале. И тук е блокаж. И тая белата пица се е блокирали. Направо си е бал малата. Те точно за това са магазините. Uh-huh. И аз за това ти казвам блокиране. А, те тая е с пилом. Виж колко малко са ги оставили. Uh-huh. На мамата. И сега като сложим магазин, гледай, ем че дръпне кошер. Така. Ана. Айде, после че го такова. Да не стават се като лъци. А та не са почнали да е таковата. Но нищо, че я оставим за осеменяване. И та не има да, няма ли да е за разширяване? Чакай да имаме тая. Тая че бъда склад за мед. Въпреки че е празна, даже е черна и че бъда за ликвидиране на тази пита, ама понеже ми трябва пити, няма да е. Виж, че не е задръстен. Гледай сега, най-крайна пита е слагаш с медло. Примерно какво на тази другата, също виждаме, че има мед. И тя е пресно пило. До пресното пило слагаме тая пита. Виж я? Uh-huh.
за да й дадеме тласък. Така. Сега да видим какво мога да отръгнем още от това. Мога ли да вземем още една пила или... Няма ли да го отслабиш много? Чекай, видим какво има. Да не е само една пита да му остане. Има много, че го отслабим. Да, би тревало да не взима. Ай, не, що ако го па не отслабим, он че блокира с мет, разбираш? Така че... А тая... Понеже е плодникова, че ми трябва, а не е плодникови. А то ще ми гради. Като се е блокирал, че го оправим по-натам. Добре, да се покажем нещо. Фу. Айде ми ядеш ножа и четката. Къде си? Аха. Оттам. А, четката е тук. Ето ти нож. Така, ядай четката. Значи, от тук меда няма да го пипаме. Mm-hmm. Ама от тази страна, нали видиш колко е надградил? Аха. И даже маточник е заложил. И това цялото нещо... Къде е маточник? Те го те, ама е, е глух и така че няма да таковат. А и сега они у медосбор, редко след медосбор тогава са залагат. Трябва да се изгуби майката и они некои пъти късно разбират у медосбор. Uh-huh. Ученикта. Може да правим така. Това е с едно да не ти, що че ми залепат питите, е ми пречи. Аха. А и е мед вади. Не че е много, ама... А това, къде го виждаш, че го очистат. Аха. Е, малко се не събрал, че имам майното. Добре, сега насам. Ай, сега не ми се чисти. Да ги чистим толкова тия пити. Така, сега тая беше голяма. И си е негова. А она е малка. Няма да я чистим. Но и та... Оф, та направо по-добре да извадим за мед. Що? Плани се е за такова ли вече? Нали има много пил? На тая не има. Тия двете са... Едната е почти празна, а другата... Целта е да не прекъсаш пилото. Майката винаги ходи там, където са почистили килийки. Толкова са наблизо, че... Трябва да я набирам. Да, са изкривили. Много се е налопава. Виж каква е тежката. Направо че я вадим с меда, няма начин. Какво да и правим? Четката. Тук има някакъв слънчоглед нещо близо. Едно от слънчогледа. Те това ми е плащате сега и до седмица. Две, дали че има, е свършило. И не има повече плаша. И става глад. Почва да зобат това. При тебе може да има други работи, но при мен тук полята са урапани.
Ако я сложим тук, ти налега. Сега виж, като сложим магазина. Какво? Веднага, че се опитат да се качат. Така, друга пита. Ага, тая. Пита. И една тази е хубава пита. Та е празна ще, да, може да е пълна. Ние трябваше да я сложим на, на друго место. И оно защо? Защото майката му снаса в нея. Ага. И че я сложим е така. Така. Сега ще направим така. Тая пицапка. А тая извадихме от тоя по-шести. Нали така? От то. Май да, но... Щом не се бият, а си влазат вътре, работата е добра. Ай, они се назобали сме. Че го правим по-на? Ай, тоа, че му сложим и пита за градене. Направо, че го товарим от сега, няма да си играме на... Ми да. Докато има да се пълни. Не е смисъл я от него мед така да извадим, не мога, ми от блок. Аха. Или кажи, речи помощ на семейство. Да. Може и на него да му въртнем некоя пита. За да му освободим. Що майката трябва да снаса. А блокирате, кошера за... оставал застой. Uh-huh. Я мислях да му сложим елния корпус. Нали го виждаш? Там да. Е много голем. Това се не е развил толкова. Не е добре за него. Що да не е добре? Що не е? Така, сега ще донесем пики. Нали да? Леко се подхлъзнах. Те са вадени, май. О, ти са центрофугирани.
4-5. Не че са му много тия пити, ама... Да има. Не, смисъл, изведнъж да му дадем толкова пити да изгради, но много. Хората искат да има. Както е казал Тодор Живко. Чекай, то тук. Чекай, обърх. Редиш през пита. Ти нали така си ги градил твоите? Да, подобно. А, иначе... И сега почват да изнасят меда отдолу, да освобождават. А къде са го запечатали, ага. Трудна работа да го... Да го качват горе. А, че взема да се оправят. Иначе става лошо. Те ти иде блокирането твое, а може я блокират и твоите. Mm-hmm. Така. Даже съм, даже това пита му много, я поне да изчиста, това че му слагам помата. Седен, точно така, нечетно трябва да се. Абе, четно, нечетно е бе му малата, важното да леко. Има такова. Не можаме да ебем мамата. Ами се е случвало, по принцип. И на мен. Без да искам. А, я за ония коша се сетих, бе. Имам пити. Няма какво да го мислим. Да, от водка. А тъй като го правим така, че ми е рапнат дала кодоа. Що така? Що питата не е додолу? Я, така, какво беше? Пълна ли е? Празна ли е? Това е. Почнава се да е пълната. А майката виде? Няма какво да я гледам. Я ако вземам да гледам, я че си играм половин час. Тие къде имат по 2000 кошера, мислиш, че много гледат. Я преди гледам, зазирам, гледам, зазирам. Те, виж има, а, къде са направя глух, заради блокаж. Ей това, за матушник. Тук? Да, това е, защото няма къде да таковат, да се развиват. Ага. Но тъй като не е плодникови пити, да не го спирам от развитие, чакай, така че бъде да осемени тая. Па че му вземи тая пит. Какво си мисли? Въобще взето добре върват пчелите ти. Силни са. Разликата... Не, не очаквах да е чак така блокирано, но все пак... Но... Всеки трябва да носи мед. Я като ги опуща, он може да е... Има граница на сила, ага. И ако не е достигнал, не мога да... Почне да събира. Абе, значи благодарение на това, че съм много, хем е добре, хем е зле, че не мога па да ги огледам като ора. Ага. Сега че вземе и да работи.
Те сега могат погледнеш тук. Вече сигурно са се покачили горе. Къде? Че плезили. Тука! Те, виж? Това виждал ли си го? А, да, ето как идват. Они сега чисто пичите. Не го ли е дъд това? А първо ще ги изчистят и после ще качат меда. Да, значи они усещат вече разстояние, че разтоварват отдолу. Къде? И кошера върви. Разбираш? Ако не беше това, какво ще да го правим? Етапите ще сложим на празна. Ама изградена. Къде ще сложи? Ще сложи на някой друг, ама понеже тия пчелички жужукат, тука че има мед, но това няма нищо. Само изградена. И че я сложиме тук. Значи много е добре да имаш изградени пити, що ще ти потреба така. Другия кошер. А там. Дали угасна пушалката? Почти. Така. Трябва да взем от тия пити. Магазините. Две. Що не знам и какво е дереджето му.